Представяме ви избрани модели на бранда Moon, който предлага зарядни станции за електрически автомобили. Moon. Удобни и практични решения както за домашно, така и за обществено ползване. Устройствата се отличават с елегантен дизайн, компактни размери и бързо и лесно обслужване. Моделите, подходящи за дома, се монтират на стена или на специална стойка. В двора, в гаража, а защо не и на паркинга на работното ви място, където достъп до тях да имат ограничен брой потребители. Moon ID Charger. Базовият модел Moon ID Charger се предлага в две мощности – 7,2 кВт или 11 кВт. При устройствата от всяка мощност, дължината на зарядния кабел е съответно 4,5 м и 7,5 м. Станциите работят на променлив, монофазен или трифазен ток. LED индикация дава постоянна актуална информация за процеса на зареждане. Свързването на зарядната станция към автомобила става бързо и лесно. Устройството има защита срещу въздействието на външни фактори, като прахови наслагвания във вътрешността и водни пръски. Това го прави подходящо и за външен монтаж. Размерите му са изключително компактни. Moon ID Charger Connect. Moon ID Charger Connect разширява функционалностите на базовия модел Moon ID Charger. Наличието на карта за верификация може при необходимост да ограничи достъпа до заряд до избрани потребители. А протокол OCPP 2.0 позволява свързването на станцията към приложението WeConnect ID. Moon ID Charger Pro. Третият модел от серията за домашно приложение, Moon ID Charger Pro, е с най-широк набор от функционалности. В него са налични всички характеристики на модела Moon ID Charger Connect, както и вграден електромер, чрез който да се следи точното количество енергия, което се подава към автомобила във всеки един момент. Moon 22 kW Connect. Moon 22 kW Connect е зарядната станция, предназначена за обществено ползване. Чрез интернет връзка, тя може да бъде интегрирана към софтуер за управление. Монтира се на стена или на специално обособени места, както в търговски и спортни центрове, така и на паркинги, офис пространства и хотели. Станциите работят на променлив, монофазен или трифазен ток. Зарядната мощност на устройството е 22 кВт. Дължината на кабела е 4 метра. RFID верификация осигурява възможност за ограничаване на достъпа до заряд само на оторизирани потребители, а протокола OCPP 2.0 за свързване дава възможност за интегриране на станцията към софтуер за управление. Наличието на функцията Smart Grid позволява да се управлява потока на електроенергия към автомобила спрямо текущото потребление на енергия в сградата. Зарядната станция е с вграден електромер. Така може да се следи количеството енергия, което се подава към електромобила във всеки един момент. Зарядната станция, заедно с рамката, са компактни и удобни за монтаж. Още предложения от Moon може да откриете на moon-power.bg, както и във всеки оторизиран сервизен комплекс на Audi или Volkswagen в страната.